читалище Хаджи Ненчо Палаве в град Копривщица беше представена изложба, посветена на космоса. Новооткритата изложба дава началото на едно ново партньорство между културната институция в града и Националния музей по политехника в град София. Изложбата е тематична и посветена на авиацията и космонавтиката. Авторите на макетите и картините са ученици от различни възрасти и от различни краища на България. Сред творбите могат да се видят макети и рисунки на планети, космически обекти, летателни апарати и други, уповаващи се на науката, както и извънземни същества, родени от детското въображение. Експозицията е разположена в фоайето на сградата на читалището и може да се види всеки работен ден до края на месец април.